тази отсечка след осветление Варна става първият град в България, който внедрява екосъобразни осветителни тела, които освен значително намаляване на разходите на общината, ще доведат и до значително намаляване на емисиите на въглероден двуокис. Има 60 000 часа работа, работен период, което е близо 20 пъти повече в сравнение с една обикновена крушка. Тоест в момента, в който те се поставят, следващите 15 години общината във Варна няма да има никаква грижа към тези осветителни тела. Те ще продължат да светят в следващите 15 години. Това е гаранцията, която дава японския производител. Освен че живота на LED лампите е по-дълъг, новата технология не изисква никаква поддръжка. Тя има защита от замърсяване, от насекоми и няма нужда от допълнителна настройка на светлината. При нас LED технологията се използва навсякъде. При телевизорите, в домашното осветление. Тя консумира много по-малко енергия, с 50-60% по-ниска консумация на енергия. Това е бъдещето. След Варна тази нова технология ще стъпи и в други български градове, кметовете на които вече са проявили интерес, тъй като от 2012 година използването на енергоспестяващи крушки ще бъде задължително.